Дами и господа, този специален поздрав е от мама Радка и татко Стоил за техния син, рожденика Алекс. Днес е неговия ден, да е жив и здрав. Нека всички чуят и да празнуват. Вали гарми, Алекс върви, вали гарми, всичко му върви. Рожденика днес блести, а щастието навсякъде личи. Алекс днес е на почит голям, събрал е близки и приятели там. Мама Радка и татко Стоил се гордеят с него, сърце и с чест. Добро момче с усмивка широка, винаги готов за добра дума. Където мине радост носи, уважение навсякъде получава. Нека смехът не слиза от лицето, да бъдеш щастлив през цялото време и все така напред да върви с успех и радост във всички дни. Вали гарми, Алекс върви, вали гарми, всичко му върви. От мама Радка и татко Стоил за Алекс, най-добрия син. Тати Стоил и брати Валентин ти пожелават по пътен вятър много здраве, щастие и късмет. Нека пътят ти бъде светъл, мечтите ти да се сбъдват, а усмивката никога да не слиза от лицето ти. Честит рожден ден, Алекс!